Сега, разказвам ти случай. Вкара 4 гола на Левски. Обаче аз съм малко левскар. А пък той вкара, когато играеше в ЦСКА. И за да се подиграй с Левски, на следващия матч излезе с фанелка номер 4. На гърба пише 4, защото вкара 4 гола на... И той е един от малкото ЦСКАри, които е вкарвал 4 гола на... Авангелов, Костадинов изпълни. Отново Стоичков, вижте как преминава Стоил Георгиев. Вижте как преминава Стоил Георгиев. Рикошет, според мен, рикошет. И 3-0. Винаги, когато Стоичков вземе топката, всява паника в защитата. Добър футболист. Първата му известност беше в България. Втората му известност вече като добър, един от най-добрите футболисти на Барселона. А пак най-голяма известност в България 94-та година след световното първенство по футбол тук, в ЮСА. Ще кажа, малко хора са, които имат само обич към тях. Само ги обичат. Винаги има хора, които обичат някой и не го обичат. Обичат, защото той може би е най-известният българин в света. Специалното е спринта му. Бягането. Бързо бягане. Бързо бягане и 6 гола вкара на гол майстор на световното първенство, 6 гола вкара. С по-голяма обич от целия свят. Към него като българин. Той казва, че е българин. Има други, които не казват, че са. Христо Стоичков има най-голямо бягане. А пък други с много голямо влияние са, на второ място може би е Балъков. Аз ти казах като прославя името на България в целия свят. Той беше в Мексико коментатор, спортен коментатор. Ходи в Испания, Барселона, като играе с Реал, той непременно се изказва против Реал за Барселона, надъхва ги играчите.